Брайан Майкъл Бендис, който е писател, с който аз работя много години, който е и авторът на Скарлет също, той го написа като шега. От време на време при него има някаква, в нашите комикси има някаква шега с България и този път, просто получавайки сценария, аз виждам, че ние започваме, отваряме всъщност първата книга от Iron Man, отваряме в България, в София. И всъщност истината беше, че той беше написал, че мястото е National Palace of Culture, нещо от този, нека си така го беше написал. И аз не знам това място къде е въобще, защото НДК за мен си е НДК. Докато трябваше да го намеря в интернет, в Уикипедия, видях сградата, обадих му си и му казах, откъде ти хрумна НДК? Всъщност там трябваше да стане битката. И той вика, ти нали си роден там, ти трябва да знаеш това място къде е. Викам, чакай да го сменим тогава, нека да не е НДК, защото ако разрушим НДК, няма да има никакво значение. Нека да разрушим паметника на Съветската армия, там много хора ще се зарадват, някои не, но без значение. Той каза, където пожелаеш. Стига да имаме сценария да бъде същия. Така че ние просто сменихме локацията, преместихме го в паметника на Съветската армия, изпочупихме го и така Iron Man се отзова в България.